Здравейте, драги приятели, скъпи привърженици на нашия YouTube канал. Днес иска да ви задам един въпрос. Много простичък. Той се вижда в заглавието. Използваш ли LinkedIn? Абе, със сигурност се чувал, нали? Особено се виждал иконката, тя е синичка, така прилича на Facebook, обаче е като LI, май LI, LI ли беше кава? Аз нямам LinkedIn. Той нямал LinkedIn. Що нямаш LinkedIn? Значи на него не му харесва. Що не му харесва, той няма представа какво е това. Айде бе, сега дали ще мога накарам да се направи LinkedIn. Значи какво е LinkedIn? Защо питам използваш LinkedIn? Защото LinkedIn е нещо много подобно на Facebook, само че професионално ориентирано. Или иначе казано, хората, които са в LinkedIn, не са там, за да се споделят забавни видеа на котенца или на подскачащи кученца. Те са там, за да правят бизнес. Или за да си търсят работа, или за да предлагат работа, или повече хора да познават бизнеса им. Това е страхотно, защото във Facebook главно е социална мрежа, където да сме всички, но реално е на базата на бизнес. Самата социална мрежа е бизнес, печели пари от бизнеси, бизнесите печелят пари от нея. Единственото, което се случва с нормалните потребители, че те са използвани от всяка една посока за правене на пари. Докато в LinkedIn е много различно. Там всеки е с целта да прави бизнес или да се намери работа, по-добра работа, да кандидатства за работа, да изпраща CV-та. На практика LinkedIn профилът е нещо като CV, обаче много по-подробно и много по-модерно. Това е причината, поради която в другите страни, не знам защо в България все още не е толкова нашумяло, но в другите страни LinkedIn се използва точно за това. В България всъщност е много по-нашумяло, отколкото повечето хора си мислят. Въпросът е, че там влизат само хора, които са сериозни. Не говоря само сериозни предприемачи, като сериозни бизнеси, а и сериозни в професията си, които търсят наистина едно истинско израстване в кариерата си. Тогава те влизат в LinkedIn и се сприятеляват с хора. Да, там пак има приятелство, има лайкове, но се сприятеляват с хора, които могат да им бъдат колеги, които вършат също нещо като тях. Следват компании, които могат да им бъдат евентуални работодатели. Също така маркират, че те работят в момента в еди коя си компания. Абе, като Facebook профил, обаче свързан само с професионални теми. Там също можеш да платиш за реклама. Само че ти можеш да платиш за реклама, когато търсиш работник. Можеш да платиш за реклама, когато търсиш работа. Можеш да платиш за реклама, за да имаш или да платиш, за да имаш допълнителни функции. Про версията, премиум версията на LinkedIn. Но най-големият плюс е, че всеки, който е там, е там заради бизнеса. И винаги, когато създавам някаква маркетинг стратегия или разговарям с даден клиент за маркетинга му и как можем да подобрим маркетинг стратегията, първото нещо, в което аз искам да се уверя, е дали този бизнес е насочен към мястото, било то физическо или виртуално, където реално са потенциалните му клиенти. Facebook и Instagram са супер, но там просто са всички и измежду всички ти трябва да намериш твоите потенциални клиенти. Особено ефективно, ако бизнесът ти е B2C, което означава бизнес, който продава продукти или услуги на крайния потребител, на клиента. Докато ако говорим за B2B, което е бизнес, който продава услуги или продукти на друг бизнес, определено мястото ти е LinkedIn. Защото в Instagram е много трудно да привлечеш вниманието на бизнеси. Там привлечеш вниманието на просто хора, измежду които евентуално някой ще има бизнес и може да стане клиент. Докато LinkedIn е фокусиран върху B2B най-вече. Това ти позволява първо ти да работиш върху един профил, който знаеш, че се гледа. Защото рича, достигането на всяка една публикация е много по-добро, отколкото във Facebook, поне за сега. Можем да го сравним с Facebook преди 5 години. Примерно. Нали, доста по-различно беше, доста по-ефективно беше и по-смислено, отколкото сега. Само, че сега продължава да бъде смислен Facebook, просто защото там са всички. Добре, обаче, ако ти продаваш B2B, ако ти предлагаш услуги, примерно нашите услуги не са насочени към крайен потребител, не са насочени към минувача на улицата, те са насочени към този, който е между крайния потребител и нас, а именно друг бизнес, който продава, иска да продава нещо. Съответно, ние от сравнително скоро започнахме много по-активно да се развиваме в LinkedIn и да споделям там дори тези YouTube видеа, защото също както в Facebook ти можеш да имаш личен профил, аз имам личен профил, който е
най-вече на испански, но започнах да качвам неща на български. Но можеш да създадеш бизнес страница за всеки един бизнес по-отделно. Така че аз имам страница за различните бизнеси, които менажирам. И в тази страница ти можеш да привличаш хора, които се интересуват от апдейти, свързани с този бизнес. Можеш да публикуваш обяви за работа, нещо, което ще направя съвсем скоро. Между другото и в YouTube смятам да направя видео, в което да обясня какви хора търсим. Търсим много специфичен тип хора и ще направя много подробни описания за всеки профил на човек, от който имаме нужда в нашия сайт, в LinkedIn, в Facebook. Но като цяло LinkedIn е ориентиран към бизнес. Защо тогава всички бизнеси, не всички, повечето стандартни бизнеси в България, които са B2B, продължават да бъдат ориентирани първо към Facebook и Instagram? Чакай малко. Facebook и Instagram са страхотни платформи. Защо? Защото всички са там. Ако търсиш точния клиент, ако ти предлагаш услуга, която, между другото, имаме клиент, който е една от двете компании в цяла Европа, които предлагат тези услуги, също са услуги за производство на продукти, и има общо 3 клиента в цяла Европа. 3 клиента в цяла Европа. Големи за този бизнес. Това е супер малък пазар, много концентриран, за много, много, много пари. Много пари. Добре, това няма как. Няма как това нещо го движи в Facebook, сещаш ли се? Просто няма никакъв смисъл да си в Instagram. Може би има смисъл от позициониране в Google да се появява името на фирмата ти на повече места. Окей, истински клиенти няма да намериш така. Съответно, замислил ли се дали твой бизнес е по-подходящ за маркетинг във Facebook и Instagram? Или е по-подходящ за YouTube? Или е по-подходящ за LinkedIn? Защото ако ти си свикнал на Facebook, като тиш в LinkedIn, няма да ти е нещо много различно. На практика също, пак има коментари, пак има лайкове, пак има споделяне. Просто културата в тази платформа е коренно различна. Така че, ако ти наистина си B2B форма на бизнес, горещо ти препоръчвам да си направиш първо профил в LinkedIn, който да е с твоето истинско име, след това да създадеш страница за твоя бизнес, ти да се обявиш като управител и собственик на този бизнес и да стимулираш работниците, служителите в твоята фирма, също да се направят LinkedIn и да отбележат, че са служители в тази фирма. Защо? Защото по този начин предаваш много повече тежест на бизнеса си и това е много по-официален начин, отколкото Facebook. Много, много по-официален начин, много по-труден за манипулация, защото знаете, че в Facebook има много манипулация, в Instagram също. Даже много често има клиенти, които ни питат, нали, директно, как можем малко така да цъкнем цифричките, така да скочи малко маничко, нали, с по 1000-2000 на месец. Вау! Нали, просто цифрите да са по-интересни. В LinkedIn не е така. В LinkedIn си ти и твой бизнес. Каквото постигнеш, това е което се вижда. Нито повече, нито по-малко. Ако си скучен, си скучен. Ако си интересен, растеш много. Така че, искам и вас да ви мотивирам. Нямам тук лична облага. Ако си направиш LinkedIn, може да ни последваш. Може да последваш FlashGate LTD. Бъдете внимателни, защото има няколко компании, които се казват по подобен начин. Но последвайте ни, ако искате. Но най-вече го правя това видео, за да помогна на хората, които имат B2B бизнес. Наистина там ще се знаете от това. Първо, като влезете, ще намерите много ваши познати. Започвате да изграждате мрежа, която започва да се разширява и на базата на тази мрежа е много по-лесно да намерите конкретни хора от определена компания. Примерно, аз исках да комуникирам с една компания, имам телефонен номер на човек, имам контакт директен. Този човек обаче е много неизпълнителен, много, много трудна е комуникацията с него, много трудно се случват нещата. Какво направих? Просто го заобиколих. Намерих профила на компанията. Оттам намерих кои са служителите. Кой ми трябва? Продукт менеджер. Продукт менеджер. Вижте, господин Еди кой си е продукт менеджер. Пум! Искам да станем приятели, искам да имаме контакт в LinkedIn. Имаме го. Сега аз мога да действам и директно да се свържа с него, да му изпратя няколко примера, да му кажа, виж, ние разговаряхме с твоя колега, но нещата останаха малко така във въздуха. Искам да ти изпратя на теб информация, защото реално те касае директно теб. Като продукт менеджер на компанията. Кажи ми, заинтересован ли си? LinkedIn е много по-официален начин. Ако аз намеря този човек във Facebook, може би ще ми обърне внимание, обаче в LinkedIn
е много по-сериозно. Така че, искам да ви надъхам. Направете си LinkedIn, ако искате добавете мен, фирмата ни, интерактвайте, ще ви добавя, вижте аз какво правя, може вие да правите същото, експериментирайте. Експериментирайте по същия начин, по който в деня, в който сте си направили Facebook страница за бизнеса, пак казвам, най-вече е полезно за B2B бизнеси, но не само. По същия начин, по който един ден сте се причупили, сте си казали, абе, аз ще не го пробвам това Facebook и в момента не можете да си представите живота без Facebook, пробайте LinkedIn. Това е което иска да споделя с вас днес. Надявам се да ви е било полезно. Ако имате някакви конкретни въпроси във връзка с LinkedIn или с това как работи, напишете ми ги в коментарите, ще се постарая да отговоря възможно най-бързо. А ако има много едни и същи въпроси или много емфасис? Това е на английски. На български как е? Не знам. Добре, ако има много хора, които задават един същ въпрос, наблягат на него. Това е което търсих. Вероятно ще правя друго видео. Но просто искам да ви бъда полезен. Така че кажете ми как мога да ви бъда полезен във връзка с LinkedIn и ще направя всичко възможно да успея. Абонирайте се за канала ни, ако до сега не сте виждали тези видеа, ако не познавате, ако не следвате, и активирайте камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качим едно ново видео. Окей? Аз съм Юлиан Маринов, ще се видим в следващото и до нови срещи. Чао!